Za mene monota, vopreki će mnogo gora, se misle će, vinegi monota je svrzana sa financi i vazmožnosti. Spod mene monota je stil i vkus. Čovjek treba da ima vkus, ne zavisimo koliko i финансиране на прашкам со петни марки директи, ако не знаеш как да ги съчетаеш, няма никакво значение колко струват. Това за мен е моят човек винаги да показва своя вкус. Ти определено изгради свой собствен стил, може би благодарение и на твоите стилисти. А защо решихте да я облечете в толкова строга рокля? Не го решаваме ние, всичко решава Style by Andrea. Ние просто сме заедно, в смисъл такъв, че нещата идват винаги от нея, тя ги решава, тя ги прави, просто даваме една ръка, за да бъдем прави. Защо реши да се облечеш толкова строго на наградите на телевизия Планета? Преди всичко песента, която представихме с Александър, тя е с по-хуманитарна цел и нямаше как да бъда по-различно облечена, просто това беше и настроението този път. Казвам, че изграждаш вкуса и на младите тинейджери и да си модна икона не е никак лесно. Тежка ли е въобще тази корона? Аз не мога да кажа, че имам, че съм корона или че нося корона. За мен е много важно да бъда щастлива с това, което правя, а именно да бъда изпълнител и певица. Ако хората ме виждат и в друга светлина, за което съм и благодарна, ще се радвам винаги, но моето щастие винаги било там, където е моето сърце, там, където е музиката.